Иконата на Поп Волка. Ето. Виж ме в къв крилатски. Сега защо да прави начина, виж? Поне да биш направо да се. Да, ме отпред ти стърчи нещо, ма. Него как ще скриш? Беше само голяма, много лесно се не дадем, да не той не е измама. Абе, Рашко! Абе, Рашко! Къде си? На тавана имаш дупка, виж! Ама отдолу нямаш! Да не той не е измама. Малко хитро ще опитам, топли мама ще изпитам. Същия посуд имаше баба ми! Бяла роза ще закича, бяла роза с губите, запази се ти. Не знам, но много хора ти мислят смъртта, вярвай ми. Кога си скара истинския глас? 0 лайка има, човек. А? Много лайка? 0 лайка има, човек. А колко негатива много? Той от негативи ще печели, нали така? Има ли такъв той период, бе? Не знам, ама тук не показва в YouTube негативите. Защо? Еми така са направили. Добре, няма ли някакъв канал за негативи, за... Я пусни Рашко. Едва като преслава. Къде си? Ти къде се губиш? Аз съм в Фейсбука вече. Така ли? Защо? Ами в Инстаграм вече много не пускам, тъй като във Фейсбука е по-интересно. Да. Усмихни се, защото тъй като имам там повече гледания във Фейсбук. Аз във Фейсбука съм мега звезда. Докато в този Инстаграм мега звезда. Сега започнах да имам повече гледания, видях. Искаш ли пица? Какво? Пица, искаш ли пица, викам? А ти искаш ли салам? Ето с пицата има салам, бе, Дейви. Ето с салам е. Няма яд. Ако този салам не ти стигне, ще ти дам от моя, няма проблем. От твоя ще ми дадеш, така ли бе, кумба? Ей, бонус топено сирене. Не бе, шегувам се, какво става? Много си луд, бе, хората могат да се смеят. Нали? Да. Какво става? Какво правиш ти? Якай? Ами какво да правя? Аз ти казах някои неща. Много добре знаеш, нали? Да. Те сега любовници ли са там? Сигурно вие сте научили, сигурно си. Денис Теофиков и той научи сигурно. Не знам. И пари ли? Да. Ами аз го обявих в социалните мрежи, че в момента на този етап не мога да се легая, не искам да се легая, не е хубаво, тъй като в миналия месец загубих майка си. Не да знам, я да се въобразя така. И за това сега на този етап нито пея, нито играя кючек. В смисъл такива неща аз не правя, защото не е хубаво. Да, абсолютно така е. Не е хубаво. Малко по-сериозно трябва. Поне да мине един месец, поне малко така и ще започна пак с комедийните клипчета. Комедийните. Там за Кристияно, нали. Ама иначе, нали. Ама с клип Демек. Но иначе с публикации аз направих за Мохамед Рамадан. Кой е Мохамед Рамадан? Мохамед, да. Рамадан е египетски актьор и певец. Много известен. Ти имаше една радиоточката точно така. Тотално известен човек. Нищо не чуя си гласа. Чернока, ма много красив, да. Колко пари дам за интернет, нищо не чувам пак. Ама какво ми става, пиче? Аз не мога да разбера. Еба ми се мамата, човек. Добре, няма ли? Абе, оная колона ни замахме. Телевизор да сложа. Не мога да натиснеш. Да. Какво? Кажа малко под. Аз преди на тебе просто искам да се събличам. То ми идва вътре, какво да направя? Ти чува, вие чувате ли? Не се чуваш. Чакай, че не се чуваш, вика. Много слабо. Сега чуваш ли ме сега? Сега го чува вече. Чувам те, ма така много слабо, ама иначе те чувам. И той има радиоточка. И той не чува. И той има радиоточка, пръщи, Вев. Раметлета, дядо ми имаше Вев, така, търсеше станциите. Пак, къде е печето?
Травестита Рашия, чието истинско име е Рашко Минчев, роден Рашко! от Старозагорско. Аз не го знаех! Рашко Минчев бил! На окръжна прокуратура Стара Загора за участие в порноклип с непълнолетно дете научи информационна агенция News24 София. Миналата седмица в сряда в социалната мрежа Телеграм бе споделено 15-секундно клипче с участието на Рашия и 14-годишно момче, което според информацията, която има News24, е от същото село Гурков. След като скандалното видео лъсна на показ, прокуратурата в Стара Загора е започнала проверка, а Рашко е призован с призовка на разпит в полицията, но не се е явил и за това е бил обявен за общодържавно издирване. В петък полицията е задържала на разпит травестита, който заявил пред разследващите полицаи, че видеото е старо и не е имало дете в него, а напротив, твърдял, че лицето има навършени 18 години и видеото е заснето в стара къща, която се намира на 3 км от село Гурков. Според информация, която имаме от свои източници в прокуратурата, News24 София е образувало съдебно производство срещу травестита и ако бъде признат за виновен от съда, след внасянето на обвинителния акт срещу Рашко, може да лежи от 5 до 12 години затвор и глоба от 5000 до 20 000 лева. Аз ли бе? Да. Не бе. Ти гледаш какво е? Що? Кой ти хубаво ли? Не бе, искам... Знаеш какво вика? Може да лежи от 5 до 10 години затвора. Той сега какво прави? А? Лежи ли? Не бе, такова с 14 годишното дете е такова и ще лежи затвора. Може би. Я пусна някакъв клип негов бе. Дето предни. Е 14 годишно. Дето стримата, да. Кой е Рашкото? Травестити превзеха социалната мрежа за видеосподеляне TikTok, алармират пред News24 София наши читатели. TikTok сензацията в кавички от цигански происход Рашия скочи срещу завистниците. Това стана ясно от клипче, качено в социалната мрежа за видеосподеляне. Виж сега как става известен. На битка в TikTok, травеститът напада момиче с думите: "Аз съм по-красива от теб. Стига си ми завиждала за моята красота." Рашия обаче не спира до тук. "Стига си ми завиждала, аз съм най-красивата." Продължава да се обяснява Рашия на момичето, но вече на висок тон. Явно цел да бъде булка стара. Пеещият травестит си навлече сериозен хейт с това видео. "Плашило, ходи някъде да се лекуваш. Ти си само за сапуни." Гласят част от коментарите под клипчето. Рашия се изживява като чалга изпълнител с голям певчески талант. Травеститът е правил няколко кадра. С голям певчески талант ли? Звезди. С голям певчески талант. Аха. Нали си скри главата? Устата. Азис. Нито гъс, нито той мъж. То? Ма поне да си сложи. Не е ли така, като се прави на жена, поне да изглежда на жена? Не знам, че... Защото сега не знае дали после ще стане мъж, после така ще ги махнете с работи. Да, може се превръща в ничко. Как е? Рашко пусни. Рашко. Искам Рашко да гледам кучето. Рашко ли? Да. Рашко! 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 Къде си, бе? На майка си, айде си. Абе, мамицата ти дребен изрод, къде ходиш, бе? Тръгвам. Топките на Рашко носят голям късмет. Всяка сутрин така ги галя и целият ден ми е много успешен. Ако и вие искате, заповядайте, погалете му топчетата и ще имате успехи цял живот. Айде, Рашко! Я, ако си намерихме тук, те детски бе, човек. Боже, боже. Рашко, я помириши, тате. Айде, помириши, ли? На ко мирише? На минджаки, я? Рашко, е. Рашко, абе ти добре ли си, бе, брат? Тръгваш наляво, идваш отдясно, бе, човек. Аз взех да си мисля, че съм шизофреник, бе. Ти телепорт ли си, къв си? И сто с черния цвят, аз не мога да видя. Ако не те бойди, съм в бяло да знаеш. Често ти казвам, аз взех да си мисля, че съм шизофреник, бе. Гледай как се кефи. Кеф ти е на уя, баче. Ти ще ме вкараш в болницата, аз трябва да ходим се прегледам на лекар.
Бах ти телепортала, човек. Ти ще ме покажеш, бе. Същия имах. Никога не съм... Аз не ми идвам на къда, че той да го покажеш по дъшаците и носи късмет. Ти се изпика върху крака ми и бягаш, а? Бахта безошливията лъзу. Ще пикая, бе. Бати безошливията лъзу, вика. Рашко, насила ли ще го джаскаш, бе? Абе, то мъжко е. Тебе ще те дам на някой поправителен дом и интернат да знаеш. Женски няма ли за тебе? Мъжете почваш да хакаш. Рашко! Изрод! Ако не ти сложа тока, ще дойдеш ти при колата. Аз ще оправя тебе, хайвана. 3 кучета и аз 4 кучета. Чакаме, Рашко! Рашко, той емджи ли, бе? Чако, моля те, имай търпение, като те гледам как ти трапери дупито, ще умираш от желание да се качиш. Багажника не си отваря, бе, мой тунце. Айде. Айде, Маре, тебе пък всеки пък таша така чу. Ела да видим Анджи Мадора. Айде. Всички мазни. Рашко, я заими хубава поза да ти се види Маркуча. Ту баля голям бъдеш, мамо. Ох ти той на тати миличкото, я виж ти. Рашко, аз си ти явно клати. Рашко. Ти направо го направи плейбой звезда. Видя ли? Даже едната изяди. Сега като се приберем, ко ще едем? Мъдите ти. Ами гранули ще едем, брат ми. Аз ги обичам поне варени. Няма как, няма дюнер, няма пили на грил. Рашко, миниш ли от татък седалките да ги окаляш? Ще дам на Рашия стара на певицата да си правите трампички за 2 февруари. И да си запушат една дупка, през която пърдиш. Айде, палечка, качвай се, миличка. Дай, Чако, дай. Дай, мой тумче. Той този е извъртеняк като мене. Абе, кавал, това е лайно от сърничка, бе. Ти вместо трифели лайна ли ми носиш? Ти почна като евреите, мамо стара, и от лайна пари правиш. Айде, от лайна пари да правиш. Рашко! И не Анджи! Шебек! Тока! Ай, няма не си... Рашко! Ау. Бати, собственик разруши. Тъй добре, че той не ме храни. Ебам самалата на този момче.